послуш иде. Много мина той. Той Мартин се че да не е защупен на това. Ние си тях, нали? Да, той е. Тя са от стара загуба. Да, тя викаш, че ще дойде на мача, да знаеш. Мартин, ясно ни го направя. Майка ми кара едно Волво. Черно. Те викаш, че ще се приберат в петък вечерта и ще дойде. Значи да просто шашна. Право слуша. Не, така. Там по тях няма за разпорта. Ташо да и пак не даде въпрос. Направете ни. Вие вече си си ми. Thank you.
А, взела дуспа 5. Взяла 5, все равно дуспа не гаши. Беше минус, а то ну беше чисто. Добре, влиза. Айде, тежката кавалерия. Сега ще се огледат, да? Той като локомотив тръгне или не спира. Викаш трудно на бира, но на верели няма спира. На верели няма спира. Тия 3 кила, дето са отгоре. Да, и половина. Деки видях, че по 3 кила е половина отгоре. Все добре. Високо е. Давай, оце. Добре, добре, добре. Идва! Няма нещо.
няма опа и няма някой да не ви угоди. Браво бе, браво бе. Браво бе. Ай, Жоро, бе!
още по-напред. Още по-напред от дърт. Така. Кой съдия си говориха за страничните и викат, а, Стинг, не, той ми се приказва, да няма слушаш. Имаше някакво. Браво те! Браво! Ама майко го голяме. Да, той се тук да му е сви.
Айден ка. Ей, да мисля. Ей, Джо! Ята! Ята! Има човек на терена паднал. Кралев беше. Кралев! Един ако няма го събрат, другите бала ще пътежи, другите изкани и това да пусне, няма вече. Човек човек да видим и той за кухни, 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 А сюда?